Здравейте, намираме се във Волуяк, както ви обещахме. Всеки ден сме на различно място, всяка сутрин сме в някоя от селата около София, а вечер си избираме пунктове в София. В момента сме във Волуяк, бяхме в центъра, разговаряхме с хората, получихме един сигнал, който веднага дойдохме да проверим и в момента сме тук на място. Една жена се оплака, че от доста време е изкопана една тръба, която е опасна според нея, и ние дойдохме да проверим какво се случва. Да, тук се прокарва един тръбопровод. Увериха ни работниците, че в разумен срок ще бъде приключен обекта, така че на този етап само ще проследяваме да видим как се развиват нещата. Вече почват да асфалтират. Да, започват да асфалтират отдолу, отгоре и остана само тук да бъде довършено, но така или иначе поемам ангажимента да проследят дали действително в разумен срок ще бъде приключен обекта. Другото, за което разговаряхме с хората в центъра, е един казус, с който се занимаваме отдавна. Това е за цялото игрище в началото на селото. Хората бяха споделили преди време, че е открит инвеститор, че са осигурени средства да се направи стадион за младите хора тук в селото, но така или иначе обекта започнат, но недовършени, сипани са едни купища с строителни материали и оттам нататък нищо повече не се случва. Отправих едно писмо до кмета на район Гръбница Румен Костадинов. Това беше през юни. Миналата седмица се обадих да питам какво се случва с отговора. Ще имам ли отговор за това игрище или няма да имам отговор. Секретарката каза, че е изпратено. Разбира се, не е изпратено, няма нищо по почтата. Имало отговор от не знам коя институция по ЗУТ, която е изпратена на кмета, който пък трябва да изпрати на мен. Умишлено проверявам от тогава всеки ден на почтата си. Нямам отговор. Изключително несериозно отношение на община Връбница. За съжаление, не за първи път се сблъскваме с проблеми с тях и с трудната комуникация. Така че ще следим и казуса с игрището как се развива. Опитахме се да се видим с кмета, не успяхме да се видим, но така или иначе срещата с него ще се осъществи, когато той се върне обратно на работа. Така че от нас толкова за днес. До вечера ще бъдем на метростанция Люлин, така че ако искате да се срещнете с нас и да разговаряме за нещо, ще бъдем там и ще ви очакваме от 17:30 часа. Аз искам да напомня и за нашия протест, който ще се проведе на 13-ти, събота, пред Народното събрание, за да може да кажем на това продажно антибългарско правителство, че трябва да си ходи. Елате с нас и ни подкрепете. Събота, 13-ти, от 16 часа.